Много ми хареса това, че материалът не е скучно поднесен, много добре са балансирани теория и практика. В нито един момент обучаващите не са оттекчени и отделно отношението на лекторите е изключително приятелско, винаги са отговаряли на всякакви въпроси и смятам, че това е много важно в едно такова обучение. Здравейте, казвам се Кристиян, на 33 години, от град Шумен, юрист по образование, по-настоящем администратор на хотел. Избрах Digital Pro, защото на първо място ми беше препоръчан. След това аз се запознах с обучителната програма и ми допадна и сметнах, че това е моето място. След като се запознах с това, което предлага и пазара, сметнах, че това е моят избор. Digital Pro ми помогна, защото аз лично имах нужда от старт в дигиталния маркетинг, а структурираната в 8 модула програма помага на обучаващите се да разберат кой е лично техния път в дигиталния маркетинг, тъй като той е изключително комплексен и смятам, че всеки има нужда от тази своя насока. Много ми хареса това, че материалът не е скучно поднесен, много добре са балансирани теория и практика. В нито един момент обучаващите не са оттекчени и отделно отношението на лекторите е изключително приятелско, винаги са отговаряли на всякакви въпроси и смятам, че това е много важно в едно такова обучение. Бих препоръчал Digital Pro на колеги и приятели, защото смятам, че чрез този курс те биха постигнали една добра основа в дигиталния маркетинг. Би им харесало и смятам, че също биха го препоръчвали на свои приятели и познати.